Сега ще започна с един анализ на войната и ще ви обясня защо всъщност Иран спечели тази война и той я спечели към днешна дата, тя вече е спечелена, но те това нещо не го разбират, така както и им отне над година и половина да разберат, че Русия е спечелила войната в Украйна. Войната от тук нататък ще се развия точно по този. По принцип цялата война се разви по този сценарий, който аз ви го описах. И за ударите, и за това, че ще им свършат боеприпасите към 8 март, и за това, че те ще се отдръпнат от бреговете на Иран и ще почнат с разни точкови удари и ще насъскват разни племена и всички останали за сухопътна операция. Ако искате да разберете логиката на нещата, върнете се няколко сводки назад, върнете се още преди войната в тази моя сводка, където описвах сценария и как всичко ще се разви. И ще ви стане ясно. Иран спечели войната поради три много прости причини. Първата причина е военната математика. Иран използва дрони, които струват стотинки, за да изтощава и да изхабява ПВО-то и ПРО-то на Съединените щати, на Израел и на съюзниците му. Реално никога при никакви условия не може да излезе тази математика. Един дрон струва 500 $1000, 2000 може да струва и $100. Никой не знае, защото това е държавно производство. А ракетите са от милион нагоре. Колкото и да си богат, това няма да се случи. Това е първата причина, поради която те спечелиха. Втората причина е абсолютно категорично дълбокото непознаване на западната аналитика, на източния модел, особено на шиитския модел и психология на мислене, защото те си мислят, че с убийства и чрез точкови удари могат да променят мнението на хората или могат да променят мнението на обществото или властта ще поддаде на влияние. Само, че това е тяхното мислене. Те така са възпитани, те така разсъждават, но това е тотално неприложимо нито към Източна Европа, нито към Азия, нито към Евразия. Това е западен тип мислене, което те автоматично го прилагат навсякъде. Дори в Венецуела това нещо не сработи, дори там имат сега в момента проблеми. Те могат да убиват колкото си искат етоласи. Аз ви казах, един етолах повече, един етолах по-малко, на никой не му пука. Могат всеки ден да си избират етоласи, могат да убиват властта колкото си искат. И всякакви командири, генерали и така нататък. Народа все повече ще се сплотява. Третия важен момент е стратегията на Иран. Иран е заобграден с около 40 военни бази на щатите. Аз съм дал инфографика и карта в канала, вижте ги. Има 40 бази в 9 държави. От тях 10-12 бази са много големи. Едната най-голяма е в Катар, едната в Саудитска Арабия. Иран това, което направи, удари 12-те бази и по този начин лиши реално цялата групировка на Съединените щати и Израел от логистика, от тил